Здравейте! Вие сте с екипа на 12+3. Разбира се, ще започнем днешното предаване с анализ на поредната проява на българска независимост. Ярка българска независимост по отношение на нещата, които се случват в света. Разбира се, имам предвид отказа на българските власти да предоставят коридор за прелитане на руски самолети с хуманитарна помощ за Сирия. Започваме. 12+3. Преподавателя в Пловдивския университет, доцент Валентин Вацев е тук при нас. Добре дошли. Здравейте. Така, как ви изглежда тази поредна проява на ярка българска независимост, която наблюдавахме вчера от нашите официални лица? И днес продължава, между другото. Всичко в историята се повтаря. Първият път като драма. Аз помня как преди 15 години българското правителство забрани на руски самолети да летят над България. Тогава беше обаче проблем на министър-председателя, на външния министър и се наложи тогава заместник външния министър Мартин Райков Николов да реши проблема. Тогава спряха за първи път руски самолети. Днес това става за втори път и вече не е трагедия и не е драма, а е просто смешна фарсова трагикомедия. Американските ни приятели помолили, при това не съм сигурен, че питали в правителството, направо може би във външното министерство са се обадили, оттам са отговорили тънко, ясно и високо, да. Сега, тук смисъла на... Първо, в това няма нищо изненадващо. Така действа българският елит. Истинският проблем е, че българският елит много отдавна е с колониална нагласа да присъства и да управлява, а българското общество все още не е готово да свикне тежката колониална смрад, която се носи от политическия елит на България, но ще трябва нашите да свикват. Смятате, че българското общество вярва в независимостта на своя политически елит? Българското общество не е сериозно загрижено и не се е замислило кой знае колко надълбоко за независимостта и за суверенитета. Това е по-точното му за суверенитета. Това не е първият въпрос. Никъде първият въпрос не може да бъде суверенитет, където обществата решават тежки икономически проблеми. Суверенитета става важен, когато се разбере като условие не за свободно разбахване на националния байрак, а като условие за развитие, за успешно икономическо и социално развитие. Суверенитет е това. Това е условие за развитие, освен всички други неща. България все още идеята за развитието не се свързва с условията за суверенитет. Не е станало нищо ново. За мен това са емблематични събития. Американските приятели желаят. Българското лакейство се претрепва да изпълни в сиюжеминуто, в същия момент. Но тук трябва задължително да кажем това, което вчера потвърдиха, така натъртиха от външното министерство, че България абсолютно независимо взима своите решения. Тоест никой не ги питаше никой не ги караше да го казва това. Те го казаха така, че сами си взимат решенията. Никой не ги е подтиквал да ги вземе. По принцип това се нарича лакейско творчество. Когато лакействаш, трябва някакси да те забележат. Това е така нареченото суверенно лакейство. Предполагам, че наистина министър Митов се е съветвал само с Бетина Жотева. Че с кого друг? Разбира се, аз не съм сигурен дали са питали Борисов. Струва ми се, че американските ни приятели не биха говорили с Борисов за такива дреболийки, като отваряне или затваряне на българското въздушно пространство. Вижте, американският суверенитет е разпространен над България. В България това се разбира като съюзнически ангажименти. Да, мен даже не ми се иска да го обсъждам. Моята представа за съюзничество е малко по-различна. Наистина суверенни, независими, съвместно решаване на въпросите. Като оставим, това е висока политическа метафизика. По-интересно е това, че Америка не би настояла за такива услуги в кавички, ако нямаше и някакви, според тях, сериозни причини. Истината е, че тук е важно на къде са летяли и какви са били тези самолети. Съгласен съм, че всичко друго е също много важно. Току-що го обговорихме. Работата е там, че се задава нова сюжетност, нова редица от събития, нови изключително важни неща се разгръщат, а ние продължаваме да се занимаваме с дреболийките на нашата котловина. Защото наистина руското присъствие в Сирия става все по-отчетливо. Господин Волгин, това не е руско присъствие. Русия пренася там не само боеприпаси и въоръжение, аз не мога да опровергая, внимавам да го кажа максимално предпазливо, руско военно присъствие в Сирия. Значи с нощи и тази сутрин проверих отново, изгражда се руска военна база. И то не е старата
бензиностанция в Тартус, на брега на Средиземно море, в Латакия, където има и голямо пристанище, има и голямо летище. Освен това, сирийското правителство е разрешило в още едно селище 25 км по-нагоре да има също руско военно присъствие. Руските медии не отричат. Гради се истинска военна база. Не е бензиностанция, а военна база означава жилища за около 1000 души, военен персонал, съответните военни укрепления. Това означава, че Русия вече открито се ангажира с събития в Близкия изток. Държавният секретар на САЩ Кери е изразил недоволство в телефонен разговор, но това може да бъде наистина дипломация. Просто дипломация. Струва ми се, че все пак Съединените щати не възразяват на този руски ангажимент и това може би са белезите на новата доктрина, по смисъла на която Русия, САЩ и Китай организират новата световна тричленка, която ръководи. Това е план Б по терминологията на Бжежински. Ясно е, че без руско участие с Ислямска държава в Близкия изток не може да се направи нищо. Това вече е голямо събитие. На фона на това, какво са направили българските лакеи, колко секунди са се колебали преди да изпълнят американската заповед, няма никакво значение. Интересно е обаче на фона на, което редица анализатори, разбира се, споделят на затопляне, колкото и странно да изглежда или не много вероятно, но все пак, като че струва ми се, че е все по-вероятно на затопляне на отношенията между Москва и Вашингтон, българските яростни русофоби, както в публичното пространство, така и по високите етажи на властта, какво ще правят? Няма да правят нищо. На тях не им се полага да правят нещо. Слага им се дискета, те свирят. За момента не са ни сменили дискетите, не са сменили CD-ромските дискове. Ще се тракне, ще се отвори, ще се сложи нов диск, ще засвирят новата музика, като му дойде времето. Това не е първа задача на световната политика. Да уведомяват българските партньори, какво да говорят. Българското лакейство може да почака, а докато не е получило нови заповеди, ще продължава със същите старания в малко по-различна посока. Нищо лошо не е стало. Вие имате ли чувството, че някой ги приема съвсем насериозно? Имайки предвид как се приемат лакеите винаги в историята и сега. Вижте, лакейска съдба. Кучката на барина се окучва в бараката, а лакеите стоят пред входа на бараката и преживяват искрено. Божешко, какво събитие? Кейт Мидълтън е отново бременна. На фона на всичко това обаче, как бихте коментирали това, което се случва в Европа? Има преди този наплив от много хора, стотици хиляди хора. Днес и Жан-Клод Юнкер говори за това. На преден план, разбира се, в традиционните медии, в официозните медии са някакви такива сълзливи разкази за признателност, любов, бутилки с минерална вода, които се раздават, цветя, тенкю и така нататък. Сюжети. Откриха едно удавено бебе на брега на морето. Беше наистина много ужасно. Между другото, за тези последни няколко години стотици деца загинаха, за жалост, навсякъде, и не само деца. Но как ви изглежда това, което се случва? Какво става с Европа? Вижте, тук има един сюжет. Първият сюжет е конспирологически. Америка ли прави всичко това, за да разруши конкурента си Европа? Значи аз вече споря с мои колеги. Има ли американска дълга ръка в цялата история или няма? Искам да заявя отговорно, че това всъщност няма никакво значение. Значи конспирологическия сюжет можем да го оставим на жълтата преса. Според мен най-дълбоките причини са чисто обективни. Работата е там, че първо, Близкия изток е наистина разбунен кошер или разбутен мърбуняк. Там много скоро няма да може да се живее изобщо. Тези хора бягат и не бягат в Саудитска Арабия, където ще ги разстрелят на границата с картечници, а бягат в Европа. Второ, става дума за съдбата не на България, а става дума за, макар че българската съдба трябва, разбира се, да е най-важна за нас, но ако говорим за Европа, трябва да помним, че има така наречената Стара Европа. Това са Германия и Франция. Това са страни от социален тип, това са социални държави. Френска социална и германска социална държава. Характерно за тези социални държави, които са правени за себе си, те си ги правили за себе си, че в тях можеш да бъдеш чужденец и да живееш много дълго без да работиш. Сега вече няма да може. Не виждам как могат да спрат това да може. В Германия има няколко поколения турци, които нямат никаква надежда да получат гражданство. Те работят разни дребни неща, не защото са мързеливи, защото нямат възможност да работят други важни обществени задачи, но те живеят там. Джобните дневни пари на средностатистическия бежанец от Сирия, който е успял да се закрепи в Германия,
не мога да ги сметна, но към 160 евро месечно отива. С тия пари в Германия може да се живее и без да работиш. Не е много богато. Аз видях как щастливи бежанци спят и живеят общо взето на входа на гробище Сан-Бенсан в Монмартър в Париж. Живеят. Не е начин на живот за нас с вас, но така се живее. С други думи, в Германия и Франция може да се живее относително безпроблемно с джобни пари, които дава държавата, дава жилище, дава грижа. Това са социални държави, които се превърнаха в обетованата земя за стотици хиляди нещастни хора. И сега още 2 думи за България. Значи, е прието журналистите да започват и да завършват с България, а сега да видим българския аспект. Както те казахте, тази съдба би трябвало да ни е най-близка. Би трябвало. Журналистите са прави, когато започват и завършват с България. Ето какво ще стане с България. Ние ще приемем 10 хиляди, или 100 хиляди, или 1 милион, или 10 милиона бежанци. Колкото ни кажат, ние ще ги приемем. Край на проблем. Как ще живеем по-нататък не е важно, защото българския елит решава други съдбовни въпроси. Както казах преди малко, Оле Бошка и Кейт Мидълтън пак е бременна. Това е големия въпрос на българския елит. И освен това да не ядосаме американското началство. Колкото за Европа, вижте, в европейската интеграция, освен много идеология, има и няколко базови сюжета. Базовият сюжет, централният базов сюжет е как Стара Европа се развива, като бавно, постепенно приобщава други страни, които обаче са успели да деградират икономически достатъчно, за да могат да се превърнат в пазари. В Европейския съюз България, онази икономически развита, която само ние с вас помним, а нашите деца вече не знаят, че е имало такова нещо. Онази България беше недопустима. Не можеше да се приеме в Европейския съюз икономически стабилна и развита страна. Трябваше да деградира до днешното състояние, където България е превърната само в пазарно поле, където да ни спускат определени траншове, с които ние да купуваме потребителски стоки и то в моловете, които са заредени с европейски стоки. Тоест, България и другите държави от този тип, от третия пояс, са по-скоро пазарни пространства, а не равноправни съюзници. Идеята за развитие от скрито имперски тип, където центъра е високотехнологичен, на перифериите са просто търговски пространства, където се пласират стоките, тази идея опира до логическия си завършек. След като Стара Европа е социално привлекателна и след като е либерално мултикултурна, тя не може да откаже да приеме бежанци. И ще ги приеме. Колкото и да са те. Аз видях черния пояс около Париж и около Берлин. Разбира се, черен пояс има и в Лондон, а там има една безмилостна полиция, която докато се усмихва, може да ти щупи гръбнак. Френската и германската полиция не са такива. Те могат да бъдат ритани в лицето и нищо няма да се случи. Тези пояси накрая няма ли да удушат самата Европа? Честно казано, аз не съжалявам за тази Европа, която се отказва от вярата си, която се отказва от високите си принципи, от просвещенското си минало. Европа, която се бори за многополови бракове, 2, 3, 5 или 7 полови бракове, която се срамува от кръста Господен. За тази Европа аз не съжалявам. Според мен някак си е по-правилно вярващи хора да живеят там и да определят принципа на основата на вярата си. Аз продължавам да вярвам, че на когото е земята и на него и вярата, и общо взето човечеството е вярваща съвкупност от хора. В Европа вярват в безбрежния либерализъм, в един и светъл мултикултурализъм. И аз, съжалявайки, искрено съжалявам, че всичко това става, виждам все пак дълбок смисъл в това. Европа няма сили да отстои своите духовни корени и основания. При това, щом като е така, разбира се, става това, което може да се очаква. Големият проблем с Европа е как ще се живее от тук нататък? Как ще се живее с западаща средна класа, с намаляваща раждаемост? Тя мисля, че вече е отрицателна. С опустяващи села, с мултикултурално население, което няма нищо общо с християнството. Европа, в която кръстът се превръща само в образ за татуиране и в нищо друго. За тази Европа аз мога да съжалявам, но не много дълбоко и не много трагично. Благодаря ви за този разговор, доцент Валентин Вацев. Благодаря ви.